сам. Това е болесно, минава метър. Това е болест, да съм влюбен в теб. Това е болест, вярвам. Но от телевизията, да. Да пристигаме да кажете няколко думи, да кажете за какво се разправи. Нищо не знаем за филма. На другия край на България, къде? Има нещо такова, верно? Това е едно, така историята, че едно село е запуснато и така няма много. Останали са само възрастни хора. Автора... Няма да даваш. Мони Шварц го е написал малко като... Да кажа като грузинска история, така. Той тип комедия. Това са ни хора, които живеят малко или много самотно и също един друг живот, който са видяли около себе си на екрана, чували се за него и така. Може би някой би казал обратното. Трябва да се, всичко трябва, което е било, да се махне. А може би ви тежи и това, че се занимавам с архивите. На киното, като директор на филмотеката и така като гледам стари неща, човек остава мило по някакъв начин. Ай, на добър час. Виж какви модерни падалите. Бабете убият се. Вижда. Не, общите този кадър. Следващия вече ще бъде среден, близки и така нататък. Аз да се наява, да пи кафе. И полека, полека ще почваме. Това е болест, да, сега го знам. Това е болест, но не искам лекар. Това е болест, вина не съм сам. Това е болест, но минава лекар. Никой канадски няма. Трябвайте да се качваме на... Платформата. Така по-добре. Става като виетнамски войник със звездата. Ще я махнем. Сега трябва да видя на кой обектив да го сложа общия план. На 2 и 3 гледам, нали? Викам, бате Дима, утре ще вали. Дали ще снимаме, как ще такова? Той към моето момче, само путки ако падат от небето спираме. Иначе... Иначе вика, ще бачка. Да го правим, а? А, да, да, да. Колеги, телефоните! Не пести ме тоя път. Айде, колеги, готови сме да работиме вече. Да, но, мара, пази се там, моля. Мара. 4-4-2-7-8-1! Не забравяйте да и чистите. Константин и Елена е днес? Да. Е, на тази управителка. Ага, да. Тя нали е Елена? Браво, извинявай. Да се балим, да запалим. Ивайло като по-така, като по-вътрешен се обая на косо чернички. Искам да гръмне, бе, да е, ма. Ето тук художника не е. Огън! Огън! Друсни малко. Браво! Толко беше. Браво! Я пръвно се посмотри чаша. Айде, взимайте чаши. За да гръмне, трябваше да... Айде всички да взимат чаши. Иване, тапата зелия. Тапата зелия за следващия филм, Иване. Айде, на добър час. Айде, на добър час. На добър час. Айде, да стане сериал, кораби старче. На добър час. Айде, на добър час. Сериал да ще. Айде. Аз съм много години, да? Пешала кораба, здраве. В киноцентър имаше така наречен номенклатурен списък на консумативния реквизит.
пият, нали, уискито от чай, или какво си, виното от сок, нещо такова. Но имаше три напитки, които не могат да се фалшифицират. Това са шампанско, бира поне се пели и мастика поне е побеляла. Да. Немах филм без мастика. А специално в ПС мастика. Немах нито един филм без мастика. И реквизиторите само носиха и какой дубъл маслар. Друг идва за водата. И не съм ти момче. Не съм момче на никого. Това е лошо, а това добро. Това е нещо, а това е нищо. Запознай се с моя приятел. Не. Дай какво приятел. Прав. Тая работа и последното наркоманче може да я свърши. А за убитото момиче може нищо да не се разбере. Ако отруиш ми за та... Къв е той, бе? Длъжник съм му. Не сме. Па, някой са почне. Ние чакаме. То ти е връзник, бе. Масларче. Събирам буху сега. 600 марки. Преди години си я купих. За първи... За първи път реших да си купа връзка. Най-хубавата усмивка в института им се пламе. Като се усмихи, не мога да ми се засмееш и ти. Да, моля. Ванчо, тя си са ермички от... Аз съм, да. Не, без нощи цял вечер с майка му. О, Церовска, ти ли си? Супер сме, цялото... Благодаря ти много, че се обадиш. Много си. Узаки, не е лошо узаки. Да се пие узаки. Ел Попаро, знаеш ли кой е Ел Попаро? Така нареченият кукловода. Моля? Най-важното.
чувства приятно. Приятно в страна. Е, да, той точно това каза. Най-важното е да се чувстваш приятно. Защото ти не е. Какво значение имаш? Дали живееш на някакъв остров? Той е както при Робинзон Крузо. Нали знаеш Робинзон Крузо? Да, да. И Фрайтаг. Да, това е... Тогава попитали един човек, който е спаднал на един остров. Абе, какво правиш ти тук 20 години? И той каза, ми направих тази къщичка. Те казали ми, другата къщичка до тебе, каква е? Той каза, ми там си държа вещите, някакви непотребни неща. Та си инструментариум. Инструментариум. А унази горе на хълма каква е? Той каза, това е клуба, който въобще не посещава. Да си дъркъм на такива хълди. Жив и здрав. За много години, честито много години. С прилежащите. Не ще кажете. На колко години станете? Да, бе. Закръглихме ги като нещо. За големия артист, Валентинка, не? С който ще работим за напред. Може да запечатате това нещо. Оф, лек фокус. Да. Друг идва за водата. Къде ме караш, бе, момче? Да ти покажа истинския филм. И не съм ти момче. Не съм момче на никого. Това е нещо, а това е нищо. Ще си мълчим ли или имаш да ми казваш нещо? Имаш да от помощ. Глави си, фърчат. И кажи на това да му обясна как се приготвят яйца по-флорентински. Здрасти, Венци. Тая работа и последното наркоманче може да я свърши. Под полицейско наблюдение. Ще издействам инвалидна пенсия лично, ако не свърши работа. Леко е Пинчер. Пинчер? Този, който записваше момичетата. За какво ги записваше? За ревюто? За ревюто? Впрочем, не ми се слушат глупости. Но ще дам един съвет. Или намали рязко пиенето, или рязко го увеличи. Това е болест, да, сега го знам. Това е болест, но не искам лекар. Ако удвоя мизата? Ако отруиш мизата... Помниш ли он е в панделата, дето сърцето му беше в дясно? Това е болест, да, сега го знам. Това е болест, но не искам лекар. Това е болест, винаги съм сам. Това е болест, но минава метър. Няма страшно. Доколкото мога биологически ще живея, а те, доколкото могат, няма да живеят. Това е... Значи ти правиш перефраза на... Тоест, аз съм човек, който е вечен. Вечен човек. Вечен човек, който винаги ще намери формулата, за да се оправи. Е, такъв човек съм. Ще се оправя. А пък който иска покрай мене да се оправи, да бъде добре дошъл, също бих могъл да го оставя. Аз не търся никакви пари, никаква слава, нищо. Просто живея по този начин. Абе, искаш да живееш. И не искам да живееш. Не искам нищо повече от това, което имам. А това, което се натрупва, което се нарича наистина изкуство, го умеят други хора. Те го умеят хората перфектно. Умеят го. И аз не искам да се състезавам с тях. Аз искам, ако мога, така, да... междувременно, или как се казва, това да се докосна от тази работа.
Аз не съм човек на изкуството. Аз съм човек на живота, на пиенето, на хората, които ме заобикалят, на хората, които обичам и така, да, така. Това е истинската формула, че не искаш да правиш изкуство. Не искаш да правиш изкуство. Това е моят приятел Валио Ганев, който не иска да прави изкуство. Не иска да прави изкуство, а иска да се покаже колко може да извърши едно действие. Някакво действие. Виж, действие. Това действие не е изкуство. Да, това е един травеститен момент, който го има и при Христо Ботев, нали, в който той се преоблича, Христо Ботев, в други дрехи, нали, разбираш ли? В други дрехи се преоблича Христо Ботев, за да може да слезе в България, за да целуне земята, да направи някакви драм състави. Такива е. Това нещо е въплатено в човека. Това нещо да бъде травестичен, да се покаже, да се представлява, точно така, да се представлява, да бъде интересен, да това нещо. А хората го наричат изкуство. И казвам си, сега пишеме някакви сценарии, нещо правиме, някакви неща, нещо, ти ще бъдеш режисьор, нещо, ще се представляваш, нещо такова. Ох, не бива това нещо. Това не бива, не бива, не бива, защото е бабо. Вътре в самия сценарий я няма моята история. И аз тогава си казвам, ми като я няма. Тоест, аз съм човек на хомо видеото. Това е... Хомо видеото. Това значи ами, да се снемам своите сватби, своите, как се казва, своите рождени дни, своите дъщери, своите приятели, своите хора, които са ме поканили. Е, това е всичко, което става. Т.е. аз съм като Тони Стораро, този певеца. Ей, това сме ни. Така ли пей той? Да, той казва. Ей, това сме ни. Караме коли. Спиме с жени, еди какво си, ей това сме ние. Ние не искаме нищо повече от никой. Ние искаме това, което Ванка да не дължи ми е казал. Слава Богу, че не те така не те удари това, което ме удари мене. Разбираш ли? Тогава ти разбираш какъв човек имаш до себе си. Това е цялата работа, куре. Това е. Ние сме за това тук. Ние сме заради едно единствено нещо, заради това, че, как се казва, че ни се живее. Че ни се живее, а не че ни се пие. Или че ни се изтръздява. Председателят на 16-ят международен филмов фестивал Любовта Елунос Иван Ничев и Майя Вапцарова. Посрещаме ги. Музика, разбира се. Минава метър.
Не е много малко сега? Айде готово. Чета е. Айде, чета ти петля. Пещерско бебенце. В първия двор се влиза, в първия двор. Иде! Няма ли ги е пишил долу дата? Добре. То само си излиза. Айде, какво става, майко? Нали казваш до днеска? Да, на време да, няма че не. Нали съм и купил съм такова, виж? Да. Нямам купанка, бе! Тя друг път, като съм идвал, не съм носил купанка. Какво ще ги правим тези злини? Къде са те? Не всичко е петко рано. Ебе, те лови ги събереш, бе. Не ли ще събереш? Аз събира, бе. Ние, защото малко може да таковаме. Искаш ли да... Ще пържим ли? Като предния път. Иска така малко. Трябва клечки. Не. Аз ги потапям. Е, тук са само такива къщички на рибари, обаче искат да ги бутат малко. Платят някакви буклуци там, ще ги махат. А ти ме смачи, защо не е пред кучета да отидеш при твоите... Къде? Хора. Еми там. Мари е там, по-добре с тия тук. Не критици, академици, по-хубави са тези. Тези са истинските. Еми да. Така е. Ето, гледай сега, тук гледай какво към града е, какво е. Тук е тоя плащ, аз парухов. Те топли сега. Трябва да ги сложим да дръпнат малко. Поздравя на Славче. Ту да го правим ли вече? Чакай. Да не си изкарал нови. Не, стига то. Няма, ще минахме много години, минахме тогава. Така се напукахме. Нали? Кът дойда шведите? Лимон яко. Това си ги хвоя. Звали лимон? Леко чудо. Животно. Какво стана? Леми, едно на едно. Кравата възна! Кравата възна! Кравата! Второто полувреме! Второто полувреме! За той тук ще седне до мен. Не, аз в Израел не съм бил, не съм ходил. Аз той дойде да ме вземе от Бургас с колата предишния път. Вика му, дай да се отиваме към Варна, той към ще да го. Защо е това малка, а? Минахме през Ковачевица. Знаеш колко красиво място. Само съм чул. Но никой не става. Ето на Александър. Айде, хипи това. А, така. Ризамо носят чисто ново, бе. Да, убият. Който ни намери едно малко ракшен, да си го пазва тук някъде. Едно... Да. Много мъни. Страшно мръсни хора. Бате, аз се чуда на кой е това. Положението, значи, е ясно. Ако съм седнал... Ако съм седнал, зле. Ако съм прав, е добре. Значи, действай, идвай. Легнал. Тос, като го видял, легнал си. Много бачкане. Канада се умножава по 3. Една канадска година. Една канадска година по 3 години. Той зад мен върви да ме спасяват. Нещо дълбоко върху. Ама, ловата ли? Видиш на джет. Кога е службата на смърча? Какво? Службата. Този се вижда. Не знам кога е. Трябва сега да почвам. Само ще малко.
Не съм много добре. Така, бабички... А къде се държи? После ще... Ай, аз го знам тоя трик. Младо Попович. Начало 105. 105. Господа се помолим. За мира на целия свят, за благословението на Светите Божи църкви и за видението на всички. Господа се помолим. Ще добруя жената и в това дом ще бъде като плодовита лоза. Синовете ти като мастини и клонки около твоята трапеза. Парченца ще снимаме. Как ги сменям короните, как подавам хляба. Ама ти поне си по-нисък от тях, аз тебе няма се виждам. Трябва да се се едно е така. Бо? Леко и наведен. Ти си по-нисък от тях, аз няма да те виждам. А и си приведен от дископатията. Да. Ей, какво? Сложим едно трупче. Пак няма. Ето този обратно. Да, не е ми. 7 първи. Начало! Thank you.
добро. Това е нещо, а това е нищо. И никога дори не е едно. Какво остава за да е едно и също? Съм влюбен в теб. Това е болест, вярвам на приятел. Това е корист, целият живот. Това е грешка, но тя не се повтаря. Всъщност трябва да призная, тази болест аз желая. Честно трябва да призная, тази болест е до края. Всъщност трябва